Забелязал ли си как всеки има идея как ти трябва да направиш нещо? Всеки иска да даде акъл. Всеки иска да помогне. Всеки е майстор. Всеки разбирач. Егото винаги ще иска да обясни. А ти си чудиш, питал ли съм някой изобщо? Всеки е маскиран като помощник. Но този, който ти помага, всъщност ти пречи. Както в историята за пилето и яйцето. Когато едно пиле тръгва да се излюпва, не бива да му се помага. Ако го направиш, то остава слабо и най-малкото предизвикателство може да бъде гибелно за него. Разбиването на черупката е първата битка, която то само трябва да спечели, за да има силата да се справи с следващата. Не можеш да наемеш човек да прави лицеви опори вместо теб. Не можеш да следваш чужди напътствия. И не можеш да се хващаш за всяка мисъл. Това може да е фрустриращо, отчаяващо и дори катастрофално. Слушайки всички, ще бъдеш несигурен за всяка крачка. Затова трябва да помниш, че тялото ти е само обвивка. Ти си много повече от това. И получаваш информация от много по-сигурни източници. Не можеш да се стискаш постоянно да не правиш това, което наистина искаш. Защото докато се усетиш, времето ти ще е минало. Трябва да тръгнеш смело напред, да се отдалечиш от тълпата, да следваш това вътрешно усещане и ще откриеш неща, за които дори не си подозирал.